Българското национално радио ви кани на концерт «Класиците на българската сватбарска музика». На 14 ноември от 19 часа в първо студио на радиото ще имате възможност да чуете виртуозните изпълнения на Оркестъра за народна музика на Българското национално радио с диригент Димитър Христов. Специално участие ще имат Петар Ралчев, Орлин Памуков и Атанас Стоев с оркестър «Канарите». Билети от 5 лева може да закупите на касата на рекламно-информационния център на Българското национално радио, булевард Драган Цанков 4, всеки работен ден от 11 до 17 часа.